gospodine, česi ti ko dobri gosti, dobri gosti, koledali stani samine. Песенен благослов огласи сградата на Общинската администрация в Никола Козлево в началото на работния ден. На пети момци коледари от средно училище Цанко Церковски наричаха за здраве, добруване и берекет. Нани ми, Дамянчо, голям да порастеш. Мога ми да любиш бели и червени, точка пен бели. Амин, дружина! Амин! Нека вашите пожелания да достигнат до всеки дом. Обърна се към коледарската дружина, кметът на община Никола Козлево Ешреф Реджеп. И както повелява традицията, дари богато добрите гости. Новата година да е успешна за всички ни и по-добро да бъде бъдещето на всички ни. Тази година традиционната инициатива «Коледно вълшебство» зарадва с подаръци 188 деца в неравностойно положение. Благородната кауза е подкрепена от ръководството на община Никола Козлево, от общински съветници, служители на администрацията, десетки фирми и спонсори.